Здравейте, колеги! В момента строгуваме една импровизирана планшайба. Не знам дали се получи, след малко ще видя, но става много бавно и пипкаво. Тъй като оригинални планшайбички за тези малки струкчета са много скъпи, затова реших да си направя една импровизирана самостоятелно. И дано да стане. Фрезовах тези двата канала, тъй като предвидих, че ако има малко по-дълги детайли, мога да сложа шпилки с болтове и с гайки и да ги стягам, защото не знам какъв детайл ще бъде. Отзад съм направил освобождение за главите на болтовете или за гайките. Отстрани съм направил резба М8 от двете страни и сега след малко ще я сглобя, за да видим за какво е реч и ще я пробвам. Това е горе-долу цялата идея. С тези планки и с този болт от двете страни застопорявам детайла и го центровам. Това е експериментално парче желязо. Не го знам какво е. По дължина по същия начин. С междинни планки може да се центрова. Става бързо и лесно. И минава на косъм, ама минава. Горе-долу размера на детайла, който мога да хвана, е около... че да се не види. Е около 150 мм правоъгълен детайл. На 600 оборота имаше тресени, което се вижда като го дигна на 710, тъй като има дисбаланс на самия детайл. Но на 600 оборота точно се окрутява. Все пак идеята детайла да бъде правоъгълен и примерно с изместен център или с отвор. Сега ще видим да ударим една първа стружка. Още не смея, защото с ната ръка държат камерата, но по принцип това е.
Ще видим по-нататък с една ръка. Не мога. Смятам, че тази идея, тази импровизирана план шайба ще върши работа за малки деталчета, бавничко, лека по лека, ако нещо се наложи. Дай Боже!